Така, добър вечер. Добре дошли, честит празник. Много се радвам да видя всички вас събрани заедно, за да отпразнуваме този празник, Деня на реформацията. Както повечето от вас знаят, аз работя в закрила на детето и като част от моите задължения по някой път, не по някой път, а почти винаги посещаваме домовете на децата и техните родители. И има едно семейство, с което работя аз от много отдавна, няколко години, вече не помня от колко. И мисля, че ще работя докато се пенсионирам, но това е друга тема. И посещавайки ги, веднъж те живеят в едно от селата, много бедно, имат 3 стаички и така са много детно семейство. Знам всичките деца, които са израснали в тая среда, но един ден, може би бяха минали 1 или 2 години, не помня, имаше една стая, която винаги беше затворена. И в този ден тази врата се отвори и отвътре се показа един човек. Аз никога не го бях виждал този човек. И понеже така малко не беше добра светлината, изведнъж виждаш един човек, който излиза насреща. И така малко се притесних. Не очаквах да видя някой и питам, кой е този човек? И те казват, това е братовчет на майка ни, един чичо. И аз казвам, но аз никога не съм го виждал. Вече идвам толкова време тук и аз не знам, че този човек е тук. И те казаха, сигурно когато си идвал, той или не е излизал от стаята, или не е бил в къщата. И така се оказа, че в тази къща живее някой, който аз не познавам. И тъй като не го познавам, започват да минават всякакви такива мисли, които могат да ни притеснят. Протестантството в България прилича малко на този човек. Протестантите, въпреки че са отдавна в България, те все още остават някакси непознати за обществото и тъй като хората знаят много малко за самото протестантство, за това какви хора са, по някой път те се притесняват и се страхуват. Дори много от християните, например в Свищов, разхождайки се през нашия красив град, минавайки покрай сградата на съда, не предполагат, че тая сграда е направена през 1882 година, т.е. само няколко години след освобождението. А протестантско училище и общност е имало дори преди освобождението в Свищов. Така че днес нашия празник, една от целите е да покажем кои сме, да представим кои сме, за да може да бъдем опознати, за да може и ние, които също сме протестанти, да опознаем сами себе си. Празника е по повод на едно събитие. През 1517 година един немски монах поставя за обсъждане 95 въпроса, които касаят богословието в католическата църква и практиката на църквата, тъй като той смята, че в църквата по това време са навлезли много практики и неща, които не кореспондират с това, което е написано с Библията. Че живота на вярващите сякаш не е това, което казва самото Божие Слово. Той обаче и неговото мнение, така и неговите идеи не биват приети добре от католическата църква. Има съд, на този съд той е осъден и в последствие отлъчен от самата църква. Това обаче е използвано от немските принцове, които се възползват от това, за да се откъснат от влиянието, което
има папата по това време върху тях и затова те скриват Мартин Лутер и така и с последващите действия, които се случват, започва реформацията в Европа. Светът се променя по един драстичен начин. Виждаме, благодарение на идеите на протестантството, развитие в културата, в изкуствата, в икономиката и разбира се, те промени засягат и религията, като на историческата сцена се появяват протестантите. Това не е един проект, както сега е модерно да се казва, да направим една партия. Какво искат избирателите, това ще направим. А това се ражда съвсем естествено. Идеите, които Мартин Лутер разпространява, благодарение на техническия прогрес, защото започват да се отпечатват, така вече битуват по това време в Западна Европа. В България те идват много по-късно, именно защото България остава малко откъсната от тези процеси, защото по това време ние сме част от Османската империя, но затова за България и за Свищов по-късно ще имаме така удоволствието и още факти за протестантството да научим по-късно. Просто исках в началото да сложа така общата рамка. В момента протестантството съставлява почти половината, около над 40% от всички хора по света, които се определят като протестанти, като християни, всъщност 40% и повече от тях принадлежат към протестантството. 50% от тях са католици и само между 10 и 12% са православни. В България, разбира се, тая математика е друга. Тук ние сме много по-малко и затова и ние оставаме така непознати за хората. Така че днес ние празнуваме този празник, началото на реформацията, за да се върнем. Всъщност, знаете ли, основната идея на реформаторите и на те, които са били първи, идеята е била да се върнат към автентичното християнство. Да оставят всички онези неща, които са навлезли и да се върнат към това, което казва Евангелието. Затова е едно от отличителните и важните неща за протестантите, че като основен критерий, основна мярка, по която се мери всичко, е Божието Слово. То е останало единствено и само непроменимо, всичко останало търпи някаква промяна, някакво развитие, но Божието остава вечно. Но въпреки, че е написано преди толкова години, то остава актуално и до днес. Така че, това е за начало на нашия празник. Още един път благодаря, че сте тук. Давам думата на нашия пастир Тимоти Отри. Заповядайте. Радвам се да ви видя и благодарим ви, че уважих на нашия празник. Нашата църква започва преди 14 години с 5 души, които събрахме се да четем Библията, да се молим. Но много често хора в Свищов ме питат, ти защо си тука? Що дойде? Малко си обърка посоката. Всички отиват в другата посока. Но две неща знам за вярно. Едното е, че Бог много е дал на България. Сега, може би някои от вас като българи не го осъзнавате, обаче като мисля колко много Бог е дал на България, като от гледна точка на природата, с планините, морето, плодородна земя, все пак и хубави хора. Бог много е дал, ако помисля. Но има нещо друго, което знам, че е вярно. Дали да живееш в най-хубавата страна, да имаш една голяма къща, да имаш голяма заплата, а пък ако нашите взаимоотношения не са в ред, нищо не е в ред. Имаш голяма къща, а пък празна. Няма смисъл. И дали джобове да са пълни с парите, ако си сам на кафе, ако няма с кого да седнеш да говориш, то няма смисъл. И Библията ни учи на нещо много интересно, че
първото взаимоотношение, което трябва да оправим, е тази. Това взаимоотношение трябва да оправим с нашия Създател, който не е далеч от нас, който не е безразличен и не се интересува от нашите проблеми и болки и страдания. Не. Не. И Библията ни каза, като правим това взаимоотношение, тогава започва да поправим и тези взаимоотношения. Имам чувство, че така някой от вас ви се борете с някои взаимоотношения, може би с семейство, с колегите. И искам просто да ви призовавам, като чувате чудесната музика, която ще имаме, като чувате чудесна информация, която Трифон ще ни даде. Все пак иска да помислите за това взаимоотношение с нашия Създател. Като това е вред, започне да го прави с един друг. И сега, наистина много ви благодаря, че дойдохте. Имаме сега една много специална презентация. Една чудесна музика от Диди Йорданова. Диди, заповядайте.
Приятно е, Лили, много ти благодарим. Сега след това изпълнение се замислям, че не е много добре измислен сценария, защото трябва ние да пеем. Както разбирате, протестантите обичат да пеят, обичат музиката. В нашите богослужения ние пеем християнски песни. Песни с текст, който възхвалява Бога, с съвременна музика, така че искаме да ви изпеем 3 песни, които са за Божия слава. Докато пеем, по някой път хората стават, някои могат да стоят седнали, някой път пляскат, някой път не пляскат. Чувствайте се свободни, само запазете благоприличие и ред. Ако има някой от вас, като мене, които обичат да пеят банята, сега могат да пеят заедно с нас, защото текстовете ще бъдат тук на стената, така че бъдете смели и опитайте. Така, първата песен, която ще изпеем, се разказва за една истина, която всеки един от нас е открил и която е променила неговия живот. Имаме няколко стиха. Това е истината, че в Христос ние имаме вечен живот. И ако наистина всеки, който повярва със сърцето си в Бога, той ще се спаси. На света, тъга и самота, но намерих истина една. Тя ме промени, живот ми подари. Искаш ли ела и аз ми? Живеех на света, тъга и самота, но намерих истина една. Промени, живот ми подари. Искаш ли ела и аз вземи? Христос е жив, живот ми подари. Христос е жив, от смърт Той ме спаси. Знам, че винаги е с мен, не ме оставя сам. Исус обича ме, Той е най-велик. Христос е жив, живот ми подари. Христос е жив, от смърт Той ме спаси. Знам, че винаги е с мен, не ме оставя сам. Исус обича ме, Той е най-велик. Бог е жив, Бог е жив. На тази истина, единствена и жива на света. Имам свобода, също любовта. Искам аз към теб да полетя. Живея в радостта на тази истина, единствена и жива на света. Свобода, също любовта. Искам аз към теб да полетя. Христос е жив, живот ми подари. Христос е жив, от смърт Той ме спаси. Знам, че винаги е с мен, не ме оставя сам.
жив. Бог е жив. Следващата песен се пее за това, че който е в Христос, той е ново създание. Интересното е, че когато човек повярва в Бога и когато започне да се интересува, да чете, той разбира кой е Бога. Обаче, разбирайки кой е Бога, всъщност човек разбира и кой е самия той. Разбира, че не е произлязал от маймуната, а разбира, че Бог го е създал по своя образ и подобие, че прилича на Бога. Ние приличаме на Бога и затова следващата песен е за тая промяна, която настъпва в нас. Познай кой си Христа, познай своята съдба, Познай, че имаш сила днес, сила в Христа. познай кой си Христа, Познай своята съдба, познай, че имаш сила днес, сила в Христа, да, сила в Христа, да, сила в Христа. Бог ме призова към праведни дела, да бъда сол и светлина на тази земя. С въздари ме и с сила в духа, за да крача с вяра в армията му към победата. Бог ме призова към праведни дела, да бъда сол и светлина на тази земя. С въздари ме и с сила в духа, за да крача с вяра в армията му към победата. познай кой си Христа, Познай своята съдба, познай, че имаш сила днес, сила в Христа. познай кой си Христа, Познай своята съдба, познай, че имаш сила днес, сила в Христа, да, сила в Христа, да, сила в Христа. Бог ме призова към праведни дела, да бъда сол и светлина на тази земя. С въздари ме и с сила в духа, за да крача с вяра в армията му към победата. Бог ме призова към праведни дела, да бъда сол и светлина на тази земя. С въздари ме и с сила в духа, за да крача с вяра в армията му към победата. Познай кой си Христа. Така в живота на човек не се случват нито само хубави, нито само лоши неща, но има една библейска истина е, че всяко едно добро нещо, което идва в живота ни, идва от Бога. Защото Бог е добър и затова следващата песен ние искаме да отдадем цялата слава и почет на Него и нашата благодарност. Милостта ти е безкрайна и всеки ден ръцете си
Винаги си бил добър, добър. С всеки дъх дарен от Тебе ще пея за добрината на Бог. Обичам Те, Ти превеждаш ме през огън и в тъмна нощ Ти най-близо си до мен. Дал си ме да Те познавам, приятел и баща. Живея в добрината на Бог. Винаги оставаш верен, винаги си бил добър, добър. Със всеки дъх дарен от Тебе ще пея за добрината на Бог. Добрината на моя Бог ме следва всеки ден. Добрината на моя Бог ме следва всеки ден. Те живота си аз предавам Ти, на Тебе всичко е. Добрината на моя Бог ме следва всеки ден. Добрината на моя Бог ме следва всеки ден. Добрината на моя Бог ме следва всеки ден. През живота си аз предавам Ти, на Тебе всичко е. Добрината на моя Бог ме следва всеки ден. Винаги оставаш верен, винаги си бил добър, добър. Със всеки дъх дарен от Тебе ще пея за добрината на Бог. Винаги оставаш верен, винаги си бил добър, добър. Със всеки дъх дарен от Тебе ще пея за добрината на Бог. Ще пея за добрината на Бог. Ще пея за добрината на Бог. Може да вземете местата си. Пастор Трифон Трифонов е завършил магистратура по английска филология в Великотърновския университет, Кирил Методий. Също има бакалавър степен по богословие в университета на Гласчус в Англия. И от 2013 година служи като пастор на Църква Нов живот в Варна. И със звание има 3 деца и 4 внука.
Значи това пише по автобиографията му, а пък аз по-скоро познавам Трифон не като богослов, не като пастора, а като приятел. И познаваме се от години. Нещо стана. Nice. Повече от 30 години. Той беше на 5, аз на 4. Но просто малко в света намериш такива верни приятели и верни мъже на Бога. И затова е моята чест и привилегия да поканя пастор Трифон. Чува ли се така? Не, да, не разбрах. Някой чуват, някой не чуват. Да, мисля, че е включено тук. Сега наистина мисля, че програмата не е добре направена, защото как да говоря сега след тези прекрасни изпълнения? Кажете. Това в кръга на шегата, но много се радвам да съм сред вас, тук в Свищов. Честит празник! В навечерието сме на 31 октомври, датата, която се приема за празник, за начало, така да се каже, на протестантската реформация. Иван Мочков много ме улесни, защото каза много, или някои поне от нещата, които исках да ви кажа, така че ще преминем през тези първоначални слайдове по-бързо, за да можем да се съсредоточим върху приноса на българските протестанти и мисионерите в България за българската история и култура. Ние вече казахме, но съвсем накратко, за да отново напомним, що е то протестантска реформация. Това е едно религиозно движение, което възниква в началото на 16 век и то цели да възстанови чистотата на ранното християнство, такова каквото е представено то в Новия Завет, в Библията. Съвсем накратко, някои от предпоставките за това да се случи. В 15 век хората вече са много разочаровани от църквите. 15 века са минали от смъртта и възкресението на Исус Христос. Много неща са се случили в европейската и в световната история. На запад папата има абсолютна власт, на изток патриарха става подвластен на императора в Цариград и източната църква се превръща в един придатък на държавата. Така че тук имаме едно смесване на държава и църква. Църковната дисциплина съответно отслабва, в църквата навлизат много светски, езически елементи, започват да се почитат ангели, светци, икони, Мария, майката на Исус, реликви, рисунки, статуи, по-късно и икони, казахме. И както някой е казал, властта корумпира, а абсолютната власт корумпира абсолютно. И тази симбиоза между църква и държава всъщност води до все по-нарастваща корупция, финансова злоупотреба, злоупотреба с власт, неморалност. Много свещеници в Западната църква имат наложници и така нататък. Тази реформация всъщност си има своите предвестници, разбира се. Джон Уикли в Англия, който превежда Библията на английски език, Ян Хус в Прага, който е родоначалник на Моравската църква, ректор на Пражския университет, изобличава греховете на духовенството, изгорен след това на клада 1415 година, още Еразъм Ротердамски, великият хуманист, за който казват: Еразъм снесе яйцето, което Лутер излюпи. Библейски хуманист, който се обявява също срещу злоупотребите в Римокатолическата църква. Той публикува Новия завет в превод на гръцки език. Голям принос, така да се каже, и фактор за появата на реформацията е
изработването, изнамирането на печатницата на Гутенберг 1454 година, което революционизира книгопечатането. Изведнъж книгите са вече много по-евтини и достъпни за простолюдието, а също така и Библията. Всъщност причината Гутенберг да изобрети печатницата е именно Библията, за да може Библията да се разпространява по-бързо. Други причини, възпламенили реформацията в Европа, е появата на националната държава. Вече Европа се фрагментира, така да се каже, след великите географски открития, морската търговия, достъпа до богатствата на далечния изток, появяват се вече по-богати хора, преминава се от феодализъм към едно стопанство по-различно вече на капитал, натрупва се капитал, хората имат много повече свободно време. Това води до развитие на литература, на изкуства, на науката. Появяват се меценати, които подкрепят изкуствата. На юго в Италия обръщат повече внимание към класическата култура на Гърция, но на север започват да превеждат Библията. И така интересът постепенно се измества от Бога и божеството, божественото, към човека, към хуманизма. И се появява всъщност това течение философско, тази идеология, хуманизъм и секуларизъм. Религията започва постепенно да се свежда до формалност. Тя се изтиква във ъгъла, докато в началото науката на науките е богословието, сега вече най-основна, най-велика, най-търсена наука е коя? Медицината. Интересът вече е към човека, не към Бога. Също така Папа Лъв X се нуждае човека от пари, за да си направи базиликата Свети Петър и затова започва да продава индулгенции. Какво е индулгенцията? Всички сме чували. Парче хартийка, която ако ти си я купиш, ти обещават, че твоите грехове, греховете на твоите близки ще бъдат простени. Нещо, което е абсолютно противоречащо на библейската позиция и истина, че ние се спасяваме по благодат чрез вяра. И така стигаме до появата на Мартин Лутер, който е роден 1483 година в Айслебен, Германия. Един германски монах и той е и професор по теология в Витенбергския университет, който, разбира се, забива тези индулгенции, защото е шокиран от злоупотребите в католическата църква. И това става точно на 31 октомври 1517 година, както стана въпрос, и той критикува индулгенциите, абсолютната власт на папата, богатството на църквата. И естествено той е отлъчен след това 1520 година, но докато се крие от преследвачите си, превежда Новия завет на немски. Малко по-късно вече се взема важното решение, че владетеля на всяка държава е свободен да се придържа към онази вяра, която смята той самия за права, и тя става и вяра на неговите поданици. И така 1529 година това е отхвърлено, но в крайна сметка тези принцове, които подкрепят Лутер, пишат една протестна декларация, затова започват да ги наричат протестанти. И оттам протестантизъм. От този момент вече малко по-късно се приема и Аусбургската декларация на вярата, изповед на вярата, която става основен символ на лутеранската църква. Настъпват много религиозни войни по-късно, но в крайна сметка лутеранството е прието и узаконено. И има много други реформатори, няма да се спираме на тях, само да ги споменем: Улрих Цвингли и Жан Калвин в Швейцария, Джон Нокс в Шотландия и много други. Но днес искам да говорим повече за влиянието на протестантизма, както казахме, в българската история и култура, защото нас това не интересува, но исках да видим все пак, че българското протестанство не се ражда в някакъв вакуум. Превъртаме лентата 4 века по-късно, от 15 век, 16, 3 века, до началото на 19. Макар и България
по обективни причини, тук да не е имало протестантска реформация, все пак повия е дошъл и първите контакти с българи на протестанти са още от първите десетилетия на 19 век, поне първите описани. Когато отидем на небето, ще видим, сигурно имало и по-рано. Първите мисионери пристигат в България 1857 година, като на север от Стара планина, тук по тези земи, идват методистите, методистката мисия, а на юг конгрешанската мисия. Забележете, те нямат за цел да разединят българския народ и да откъсват хора от православието, както са обвинявани, а целта им е да работят за духовно просвещение, за библейско просвещение на българите и за църковна независимост от гръцката патриаршия. Но, разбира се, противодействието, което те и техните български съмишленици срещат от православното духовенство, става причина за основаването на първите евангелски общества. И първата евангелска църква в България е основана в Банско 1864 година. Въпреки интригите на гръцката патриаршия, а и съпротивата от страна на руския синод, по-късно и от страна на Българската православна църква, постепенно броя на протестантите в България расте. Най-големия принос в историята на България, на протестантите, е, разбира се, превода на Библията на разбираем български език с помощта на британското библейско дружество. Има няколко опита да се преведе първо Новия завет, още от началото на 19 век, като един от тях е този на Теодосий. След като този Нов завет е преведен и отпечатан, той мистериозно изчезва и според някой е изгорен по настояване на Руското библейско дружество. Най-накрая, след доста години на лутане, Търновският митрополит Иларион препоръчва на мисионерите да се обърнат за превода към Неофит Рилски, който по това време е в Габрово. И след няколко години упорита работа, 1840 година, този превод става факт, само на Новия завет, отново по поръчка на Британското библейско дружество, но той е на основа на западните македонски диалекти. Забележете, 2000 екземпляра от този Нов завет са продадени на един панаир за по-малко от седмица. 2000 екземпляра. Хората по това време са гладни за Божието Слово. И този Нов завет претърпява цели 9 издания. Цялата Библия е преведена отново, малко по-късно, от американските мисионери Елиас Рикс, който е полиглот, знае дори мъртви езици като халдейски, от доктора Алберт Лонг, също полиглот, от българския книжовник и просветител Константин Фотинов, габровския учител Христодул Костович и Петко Славейков. Затова и тази Библия се нарича Славейковата Библия или Цариградската Библия. За Христодул Костович, между другото, се знае, че той е учил и учителствал и тук в Свищов, заедно с други градове. Това е интересен факт. Тази Библия, Цариградската Библия, е отпечатана 1871 година, цели почти 50 години преди православната църква в България да преведе Библията на съвременен тогавашен език. Затова всички българи са ползвали само Цариградската Библия по това време. Тук съм донесъл едно копие на Новия завет от Цариградската Библия в паралелен стил отпечатан с съвременен превод или версия на български език. Може да видите, че български език не се е променил чак толкова много от 1871 година и е абсолютно разбираем за нас. Може след това да погледнете. Ето какво казва Стоян Михайловски. Българският превод на Библията, издание на едно английско общество, е най-грамотната книга, що имаме в езика си. А Иван Вазов, патриарха на българската литература, добавя: превода на Библията на съвременен български език от американската мисия беше епоха на възраждането, просветата и езика на българския народ. Може да си представите какво влияние е оказало това на българите. Четенето на Евангелието на новобългарски език, проповядването на народен език повдигат народното съзнание. Именно този превод на Библията помага за сформиране на книжовния български език на основа на източните, а не западните говори, на който говорим и днес. Между другото, във всяка страна на света, където протестантски мисионери, а обикновено протестантски мисионери превеждат Библията на местния език,
точно този превод от всичките други диалекти, които се говорят в съответната страна, става техен литературен език. Така и с немски език, който Мартин Лутер превежда, това е Hochdeutsch, така и с английския на Тиндейл, така че това е наистина един огромен принос. И затова говорим на езика, на който говорим, заради тази Библия. Отделно от това, протестантите поставят начало също на периодичния печат в България. Започва още 1844 година да излиза списание Любословие, а по-късно и вестник Зорница, 1864. Професор Александър Теодоров Балан констатира, че през времето от 1641 до 1877, това са повече от 200 години, са излезли от печат 72 религиозни книги, от които 32, почти половината са издания на мисионерите в Цариград. Сред тях са бележки върху граматиката на български език от доктор Рикс, начална книга от Чарлз Морс, англо-български и българо-английски речник от Морс отново, практическа алгебра от пастор Иван Тончаров, начална аритметика, начална книга по анатомия и физиология на Катър и така нататък. Може би не всички знаят, че протестантите имат принос и в борбите за национално освобождение. Любопитно е да се знае, че Васил Левски и Георги Бенковски неведнъж са се крили в хана на един от първите евангелисти в Пазарджик, Стоян Ангелов. Един ден Левски свирил на хармоника в стаята над портата на хана, а Стоян стоял пред портата и тогава минали заптиета и го питали кой свири. И той казал, луди млади се веселят. Влиянието на протестантските мисионери върху Левски също не е достатъчно, изобщо даже не е проучено, но според някои автори до идеала за чиста и свята република Левски стигнал след разказите на протестантите за устройството на Съединените американски щати. Знаете ли, че пътуващите евангелски книжари разнасяли не само Библии и духовна литература, но и служили като куриери на писма и нелегални позиви във връзка с подготовката на априлското въстание. Всеки помагал с каквото може. Някои се включвали в четите на Волов и Бенковски, други шиели дрехи за въстаниците, трети били оръжейни майстори. Чували сте за Стоил Финджиков, Бори мечката. Той е известен като майстор на топчията, на черешовото топче, майстор на черешовото топче. Той също е протестант. Той е бил в Цариград и там наблюдателното око на Стоил забелязал какво е устройството на тези оръдия и когато се върнал тук, по-скоро в Панагюрище, насърчава населението да се вдигне на оръжие срещу турците. И когато по-късно се зачислява в четата на Волов и в четата на Бенковски, когато Бенковски събира въстаниците на Оборище, тогава той обявява въстанието и казва, нека протестантина да произнесе молитвата. И Стоил се помолил така, Господи Боже, който си създал небето и земята, който си помагал на мнозина уповаващи на Тебе, помогни и нам днес, сбрани, да имаме успех в делото. По време на въстанието Стоян Финджиков избягва смъртта, а неговото черешово топче след това е отнесено като трофей в Цариград, но по-късно на мястото, където било топчето, бил издигнат паметник на Финджиков. За заслуги към освобождението той е награден с 3 ордена. Но османската власт е била много внимателна за подобни прояви на личен героизъм, да не достигнат те до великата порта и да не говорим до великите сили, не дай си Боже, но мисля, че са подценили протестантите. Защото без протестантите, всъщност, зверствата след априлското въстание биха потънали в забвение. Димитър Страшимиров пише, за турските зверства по време на въстанието заговориха първи протестантските мисионери в България. Български протестанти пишат до доктор Алберт Лонг, който по това време е в Робърт Колеж, за да се застъпи в защита на българите. Доктор Лонг и Цанов пишат до Едвин Пиърс, кореспондент на Daily News, и отнасят въпроса до британския посланник в Цариград. Пиърс помества дописка в Daily News от 23 юни 1876 година. Следва
среща на преподавателя от Робърт Колеж, доктор Уошбърн, с пълномощния представител на САЩ в Цариград. И след дълго лобиране, т.е. лобиране за българите, генералният консул Юджин Скайлер и кореспондента на Daily News Мак Гахан, известно име, са изпратени в Батак. Онова, което те пишат, разтърсва Европа. Те пишат: на влизане в селото минахме покрай една яма, в която видяхме повече от 100 глави. Косите бяха оплетени на плитки, всички бяха на жени. В този куп от тела имаше малки къдрави главици, смазани от тежките камъни, малки крачета, колкото пръстите на човек, на които месата бяха изсъхнали от силната горещина. Малки детски ръчички, простряни като за помощ, деца, които са умрели с писък, ужас и страх. Млади моми, които са измирали с ридания и молба за милост. Майки, които са умрели, като са опитвали да бранят своите рожби. Житото гние по нивите, а жетварите гният в този черковен двор. Въз основа на доклада на Скайлер, Уилям Гладстоун, председател на Либералната партия, се обявява енергично против турците, неговите брошури "Ужасите в България" и "Източния въпрос" и "Уроци по клане" са разпродадени в 40 000 екземпляра в Англия. Това дава повод за Цариградската мирна конференция и по-късно за обявяването на война от Русия на Турция. И Вазов пише: без Батак нямаше да има свободна България, но всъщност не съм много сигурен. Бих казал, без Батак и без протестантите нямаше да има свободна България. Никой нямаше да разбере за Батак. Благодарение на една друга протестантка, лейди Амелия Странгфорд, след априлското въстание в Англия се събират 29 000 английски лири помощи. Тя пристига в Пловдив и моли митрополит Панарет да посочи честни българи, които да помагат в работата при раздаване на помощите. И знаете ли какво отговорил? Не мога да ви препоръчам честни лица между моите енорияши. Ако търсите такива, търсете ги между българите евангелисти. Лейди Странгфорд открила болница с 5 клона в 5 населени места. Благодарение на нея Батак е възроден отново за живот. По неин пример по-късно съпругата на пастор Иван Тонджеров основава първата част на болница в България. През Балканската война много от пастирите се включват в редовете на войската. Няколко хиляди семейства са убити във войната и те са подпомогнати с парични суми, събирани от протестантите. Някои евангелски църкви са превърнати в болници, една в център на Червения кръст. Преминаваме и към приноса в просветната дейност. Първото американско училище извън границите на САЩ е основано в София. Това е Американския колеж в София. Второто е Робърт Колеж в Истанбул или Цариград, основан 1863 година. Едно училище с такава огромна роля за историята на България. Основна част от колежаните са българи и то не само деца на протестанти. Много православни българи изпращат децата си да се учат там. През първите години след 1878 година протестантите вземат дейно участие в организирането на младата българска държава. Много министри, държавни служители, учители, общественици са възпитаници на Робърт Колеж в Цариград. Затова наричат Робърт Колеж люлка на българските държавници. 1860 година се основава научно-богословско заведение в Пловдив, което е оборудвано с първите заведени кабинети по физика и химия, първите учебници по математика и география. 1898 в Самоков и 1900 година в София откриват първите детски градини, отново от протестанти, и организират курс за подготовка на учителки за тях. Изобщо извършва се образование на деца и възрастни в неделни училища към протестантските църкви. Една от най-добре обзаведените книжарници в София е протестантска или собственост на протестантин. Петър Мусевич Бориков пише за протестантските училища в България следното. Протестантските училища в България значително съдействаха за разпространение на просветата у нас. Много млади българи
и българки преминаха през тези училища и заедно с завършилите в Русия младежи и девойки изиграха решителна роля в събуждането на българския народ. В тези училища тези българи усъвършенствали своите душевни качества и характер, впоследствие благодарение на тези интелектуални придобивки може ли да бъдат полезни в борбата за национална независимост, за независима българска църква преди това, за събуждане на българския народ и извоюване на тази политическа независимост. Протестантските църкви също така поставят началото на женските благотворителни дружества и въздържателното движение в България. Към църквите се основават младежки християнски дружества, които след Първата световна война придобиват висок обществен статут. С заповед на Министерството на народната просвета от 1922 година се нарежда на средните училища да оказват пълно съдействие на дружествата. Това са протестантски организации. А днес религиозната пропаганда, в кавички, е забранена в българските училища и университети с закон. Интересен факт обаче, на който искам да обърна вашето внимание, е също, че волейбола и баскетбола са популяризирани и наложени в България от служители на младежките християнски дружества към протестантските църкви. Не съм напълно сигурен, но също така имам... трябва да върнем слайда. Има основание да се вярва, че или да се предполага най-малко, че швейцарският учител Жорж Доригибюс, който е донесъл първата футболна топка в България, той става учител по физическо възпитание в едно от варненските училища през 1894 година и разпространява футбола по този начин в България. Най-вероятно той бил протестант, тъй като идва от предимно протестантски кантон в Швейцария. Социалната дейност и хуманитарната подкрепа са много силно изразени сред арменските бежанци по време на погромите и геноцида срещу арменците. Работата с малцинствата. До ден днешен протестантите са единствените, които работят с ромите и с това малцинство. Работа в затворите. И до ден днешен се извършва такава работа. Принос на протестантите за национално-освободителните борби в Македония, извън църковната дейност на протестантите в Македония, поддържа духа на местните българи, който се противопоставя на гръцката и сръбската пропаганда. Евангелската книжина, особено вестник Зорница, допринася твърде много в това отношение. А протестантите от Пиринския край вземат дейно участие в народно-освободителните борби. В периода 1900-1903 година тази вътрешна революционна организация в Банско е в своя разцвет. Пейо Яворов, описвайки посещението си в Банско, отбелязва: евангелистите в Банско са предани въстаници и много верни куриери на организацията. През 1903 година, когато в България прииждат бежанци от Македония след Илинденско-Преображенското въстание, протестантите в България събират, раздават в форма на помощи 200 000 лева, които специален комитет в София от народни представители, общественици, мисионери раздава на нуждаещите се в сиропиталища. В Самоков, в София, Битоля се настаняват деца на родители, загинали в Македония. Чували ли сте за аферата Стоун? Хелън Стоун е известна като първата американска мисионерка, отвлечена в чужбина. И то за откуп. И впоследствие тя е освободена, но това се прави от Македонската революционна организация с цел привличане по-скоро вниманието на световната общност и общественост към състоянието на националното потисничество, административната анархия, гражданското беззаконие в Македония. И така достигаме до черешката на тортата от моето скромно излияние днес. Протестантите и Свищов. В същинска България, т.е. преди освобождението още, казахме с граници от Стара планина до Дунав, започва да работи мисионерското дружество на методистката църква. Техни центрове стават Шумла, което е днешен Шумен, по-късно Търново, Тулча и Русчук, днешно Русе, разбира се, и
Разбира се, Свищов. През 1857 година Алберт Лонг и Уесли Претимън се отправят със своите семейства от Цариград към Варна, към България първо, акостират на пристанището във Варна. Тяхната цел е да живеят във Варна и в Шумен. Но в последствие двамата се установяват в Шумен, свързват се там с най-изявените местни книжовници, учители, духовни служители, общественици, по-късно и с такива в Търново и в Свищов. Алберт Лонг се запознава с видни граждани в Свищов. Димитър Каранечев, Ангел Цветков, Йордан Тишев, Стоян Руенски. Може би тук има някои техни наследници, не знам. Като в домовете на някои от тях се организират църковни събрания. Не случайно е призната основната роля на доктор Лонг за начало на евангелското дело в града. Той откликва и на покани, отправени в писма, лични разговори, често придружен от своя помощник, пътуващия книжар Гаврил Илиев. В книгата на Стефан Ганчев Свищов принос за историята му, тук се, ето една корицата, може би, на тази книга, този автор посвещава цяла глава на евангелската методистка мисия и ползите от нея. В края на 1864 година Лонг пише най-дългото си писмо до секретаря на мисионерското дружество на методистите, вече като жител на Константинопол или Цариград, с отчет за работата си и за мнението му, където споделя мнението си за мисията в България. И в това писмо той дава висока оценка на мисията в Свищов. Той пише: не знам по-обещаващ от българските градове в мисионерско отношение от Свищов. Вдъхновен съм да видя началото на делото там. Гаврил Илиев, нашия верен помощник и книгоразпространител, се оказа достоен за доверието, което му гласувахме, и чрез своя християнски живот и пример успя да затвори устите на повечето от хулителите. Разбира се, тогава имало хулители и забележете веднага, в доклада си до мисионерското дружество следващата година Лонг пише, че вярващите са подложени на гонения. Управителя на Свищов, подбуден от главния свещеник и други зложелатели, затваря магазина на двама братя, работили на гръцкия празник на Дева Мария. Тогава не трябва да се работи. Извежда ги с обидни епитети, забранява им под заплаха от затваряне да твърдят, че са протестанти. Лонг предприема незабавни действия в защита на пострадалите чрез британското консулство в Русчук, като представя случая пред Валията. Това е управителя на целия Дудавски вилает, Сабри Паша. Самите жители на града съветват да напишат оплакване срещу свищовския управител до високата порта, което да ограничи такива действия за в бъдеще. В Русчук той се среща лично с управителя, с Валията, който му дава уверение за спазването на религиозните свободи. И Лонг пише: на следния ден, точно като привършвах събранието в дома на Гаврил, каретата на Валията спря пред портата. Човекът дошъл от Русчук чак до Свищов. Беше дошъл официално да върне визитата. Събранието бе очудено, но Гаврил Илиев настани негово превъзходителство в гостната стая, докато привършим. Той наблюдава внимателно, когато хората си тръгваха. Толкова чисти, интелигентни, вдъхващи респект мъже, жени и деца. Там бяха и двамата, към които се бе отнесъл несправедливо. Управителят е впечатлен от протестантите в Свищов и разбира за подстрекателствата на гръцкия свещеник срещу тях. Трябва да отбележим, че Свищов и Банско са, те са единствените църковни общества, ръководени от български проповедници, без помощта на постоянно пребиваващ мисионер или действащи мисионерски училища. Друг интересен факт е, че доктор Лонг е поканен да извърши първия венчален обред на хора, които са протестанти, т.е. да венчае първите младоженци, тук в Свищов. И това са Васил Караиванов и Зинка Тишева, дъщеря на Йордан Тишев, първия евангелист в Свищов. И беседата, която той изнася по време на тази венчавка, силно впечатлява гостите и съседите, които са дошли.
Също така споменахме вече, всъщност, че за сформиране на преводаческата комисия за превода на Библията след смъртта на Фотинов, първия, който се присъединява, вероятно още през януари 1859 година, е Христодул Костович Сичан Николов. За него се знае, че учил и работил, казахме, като учител в Свищов. И през 1882 Иван Мочков вече спомена за това, в Свищов отваря врати книжовно богословско училище. Сградата на училището е построена специално за методистката мисия. Сега е съда там, нали? Представлява архитектурно произведение, наподобяващо или според тогавашната, разбира се, модерна виенска архитектура. За изграждането е закупено подходящо място в центъра на Свищов и по план в нея са предвидени помещения за учебни класни стаи, за кабинети по физика и химия, снабдени с надлежни пособия и учебни материали, отделени са помещения и за учителския персонал. И вижте какви предмети са учили там децата, младежите. Закон Божий, старобългарски език, български език, английски език, френски език, психология и логика, история и география, математика, естествена история, физика, химия, политическа икономия, рисуване, тълкуване на Светото Писание, доказателство на християнството, апологетика, църковна история, догматично богословие, омилетика, това е красноречие в проповядването, пасторско богословие, история на цивилизацията. Това звучи като нашата стажанска програма. В книгата си "Развитието на методистката мисия в България до 1947 година", сегашният суперинтендент на методистката църква пастор Даниел Топалски пише: "От това училище действа като смесено богословско и общообразователно училище и страда от липсата на ясна цел. Съществуващите противоречия между изискванията за богословско и светско образование довеждат до това, че през 1894 училището е преобразувано в богословска семинария и е преместено в Русчук. Това изправя църквата в Свищов почти пред затваряне. Междувременно, когато Драган Цанков, също роден тук в Свищов, поема управлението през 1883 година, Лонг пише до министъра на вътрешните работи и изповеданията Стоилов следното: "Ограничена е продажбата на протестантска литература, затворено е Американското мъжко училище в Свищов, а след това и Американското девическо училище в Ловеч. Въобще това правителство, стремейки се да укрепи и затвърди влиянието на Русия в княжеството, проявява подчертана непримиримост към чуждите религиозни пропаганди и по-специално към американските проповедници на протестантството. Подклаждани са публикации срещу мисионерите и техните училища." Тези репресии срещу християните са предизвикани всъщност от една многолюдна демонстрация на православни християни тук в Свищов срещу еретиците, както са били известни. И спирам до тук. Искам само да кажа в заключение, приноса на протестантите в българската история, в българската култура е неоспорим. Има много причини българите като цяло да не са запознати с този принос, но всеки непредубеден човек, който иска да познава своята история, трябва да знае, че една малка обществена група като протестантите всъщност е играла и продължава да играе доста значима роля в обществено-политическия живот на страната. Библията ни насърчава да сме сол и светлина като християни. Солта в миналото, знаете, се използва за консервация. По същия начин само благата вест на Исус Христос може да спре покварата в едно общество. А светлината е нужна, за да осветява пътя ни. Българските протестанти продължават тихо да осоляват и да осветяват обществото. Затова мисля, че се струва да празнуват на 31 октомври. Благодаря за вниманието. Бог да ви благослови! Много благодарим, беше много изчерпателно. Запомнихте ли всички имена? Ще добавим още няколко. Слава на Бога!
Мисля, че сега като хора, които вярват в Бога, хора, които обичат този народ, защото сме част от този народ, хора, които имат своята история в миналото, може да направим нещо, за да променим този свят, и това е да се помолим. Да се помолим заедно с една кратка молитва, да се помолим за България, да се помолим за нашите сънародници, да се помолим за нашите близки, хора, които обичаме и с които Бог по някакъв начин ни е свързал за спасението на народа и за спасението на България. Ще ви помоля да наведем глави, така както сме, и така тихичко всеки на себе си се обърне към Бога. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име и да дойде Твоето царство. Нека да бъде, Боже, Твоята воля, защото тя е най-доброто нещо за нас. Да, Господи. На този празник смирено Те молим, Боже, за нашата страна, за нашия народ, за нашите близки, за децата ни, за родителите ни. Молим се за колегите си, за приятелите. Спаси, Боже, България. Да, Господи, молим се. Молим се, Боже, да дадеш Твоята добра ръка върху нас, да дадеш благодействие на този народ. Амин, Господи, Молим се, Боже, за тези хора, които си издигнал да ни управляват, да дадеш страх от Твоето име, да дадеш мъдрост, Боже, за да ни водят, за да имаме един тих и спокоен Божия живот. Да, Господи, в пълно благочестие. И за всичко това се молим в името на Исус Христос. Амин. Да, Отче. Амин. Сега ще завършим с някакво съобщение и с една песен. И вече наистина завършваме. Ще става дългичко, но като християни ние се опитваме да живеем всеки ден вярата си и да служим на обществото. И затова нещата, които правим в нашата църква, редовните събития са всяка неделя тук от 11 часа на това място имаме богослужение. Възрастните са тук, а децата с неделна учителка изучават детската Библия в една стая наблизо. Неделя вечер от 17, всъщност всички други неща, освен в неделя сутрин, се извършват в малката ни сграда, която се намира до Офис One, над бижутерията, където работи Петето. И точно там всички събития са неделя вечер от 17:30, анонимни алкохолици, служение, води се от Ивайло Генчев. Ако познавате някой, на когото може да помогне това служение, заведете го там и го насочете. Неделя 17:30, анонимни алкохолици. В понеделник от 17:30 отново там имаме, и то започнахме отскоро, за жени клуб по пилатес, който се води от професионална физиотерапевтка от Англия. Гейнор, работи за академик Свищов. Заповядайте, страхотно преживяване беше. 17:30 понеделник за жените. Във вторник от 19 часа имаме онлайн библейско изучаване по Zoom. Линк, ако желаете, мога да ви го изпратим лично. Но темата е християнството в една чалга култура. И е много интересно. Изучаваме Първо Коринтяни. В сряда и четвъртък сутрин имаме доброволни служения в в домовете за възрастни хора Мария Луиза и Иван Рилски съответно, където ходим като църква, забавляваме хората, общуваме с тях, но им носим Библията, също, разбира се, и най-вече им показваме Божията любов. В сряда вечер има алфа курс, който ако сте нов човек, който все още не е отварял Библия, е чудесен курс за вас. 17:30 отново в другата сграда. Алфа курс, той е основен курс върху Библията, какъв е смисъл на живота според Библията, просто дискусии и видеоклипове, които гледаме. Много интересно, заповядайте. В четвъртък имаме клубове по английски язик, 17:30 за деца, от 18:30 за възрастни. В петък Джейкъб води безплатен курс за барабани, барабанисти, който желае. В събота тинейджерите се събират също от 17:30 часа, имат си тяхното служение. Така че ние се опитваме да бъдем църквата всеки ден, от понеделник до неделя. Надявам се всички вие също ще го направите. Бог да ви благослови. Амин. Завършваме с една песен.
Бог да ви благослови, имайте една спокойна и тиха вечер. Приятна вечер на всички.